Умалявам всички колеги, никой да не ни краде житата, че е опасно за живота. Всички роми, които имат фирми, карат магазински мерцедеси. Всички роми, които имат фирми, карат магазински мерцедеси. Ходи педер, мене Ромея, по жица аз ще те я отворя. Ходи подир, мене Ромея, по жица аз ще те я отворя. Хайде подир, мене всички, ще ви отворя аз очички на големите парички. Жица, жица, оригинална жица, напрежение има 2000 волта. Жица, жица, оригинална жица, напрежение има 2000 волта. Чуват се по мобифони, стигат чак до милиони. Стигат се по мобифони, стигат чак до милиони. С оригинална жица те работят, даже фабриките купуват. С оригинална жица те работят, даже фабриките купуват. Хайде поди мене всички, ще ви отворя аз очички на големите парички. Жица, жица, оригинална жица, напрежение има 2000 волта. Жица, жица, оригинална жица, напрежение има 2000 волта. Хайде подир мене всички, ще ви отворя аз очички на големите парички. Жица, жица, оригинална жица, напрежение дава 2000 волта. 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 Жица, жица, оригинална жица, напрежение дава 2000 волта.